да се уреш. Здравейте, дечковци! Намираме се в мола и сега ще пазаруваме за празниците. Дай ти сложа на мечко. Няма да плачкаме. Се преоблечеме, защото след малко ще папаме. Как гледа. Любопитно какво става. Малко си се поизпотила, Елиза. Малко, но... Дайте ги сложим ето тук. Кажи малко здравей на дечковците. Ага, ще им покажем ли какъв хубав голям памфлет си напълнил. И как се държи? Спокойно, мамо, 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 да пуснеме. Да паднеш. Тя нищо не е пишкала. Тя сега се е изпишкала. Там къса е празна, тя е спинкала. През цялото време, докато се разхождаме. Тук има ли кошче идвам. Това е от нас за сега, тенчковци. Весели празници!